Как се радвам, как развалих плановете на някои хора. На Чучо, Слави и на Леля Анета. Те винаги на 1 януари, първият ден от въобще, който иде ден от новата година, са на църква. Да. Но този път не. Заради това, сега може да си починете малко, да се насладите, да потърсите отчето. Бе, нещо не ме потърсите да си поговорите малко, да си излезете душата. Да, защо? Не искате да ми се оплачете, нямате ли какво да ви споделите? Пътя на Рим нататък, нали, свободно ходете, грабвайте се. Знам ли? Може и къща да е празна. Да си ги нагосите там черно, червено. Коя от къщи не мога да ви кажа, наистина не мога да ви кажа. Тук за тая говорим, за местната в Сарафово. А не около.